Здравейте хора! Здравейте хора! Аз съм пак Станислав! Добре дошли в моя канал! Абонирайте се с камбанката, дайте по един лайк и не забравяйте, напишете по един коментар дали съм се справил, хубава ли е била играта и кое ви хареса най-много. Сега тук просто трябва... Хора, какви са тия словаци? Вижте, аз гледам тук за словата картинката, гледам. Те всички са слапаци. Слапаци! Какви са, бе? Добре дошли пак. Добре дошли са най-слабите, защото за първи път играя. Хора, влизаме в друга игра. Тя просто тук са ужас. Добре, хора, пак влязахме. Другата влязахме. Ама те са слабаци. И направо не знам. Хора, още не ми е заредил. Хора, трябва да изчакаме да ми зареди. Не ми зареди. Хора, тук ми е заредило. Добре, хора, готови сме за игра. Тук е с този. Ето, той е минавал с мен, е много грозен, ама нищо. Голяма работа. Чакай. Пишем. Да му напишем Дор врата стотна. Хора, че да му напишем да дойде. Хора, той къде избяга? Хора, някой видя ли го? Къде избяга? Хора, не ми кажете, че лепна от играта. Ето. Ако вляза тук, той ще влезе ли при мене? При някакъв вляза. Да, влизай! Хора, имайте късмет, защото май ще го мина. Добре, почваме. Тук малко спива на водичка. Хора, напишете и по коментарите дали ви е харесала играта и защото аз няколко пъти съм минала, ама сега може да умра. Просто той буквално колко красив. Просто беше скинат, ама стана дебел. Усмивката му е 3 пъти по-грозна. Аз тия усмивки ги мразя. Този да го чакаме ли? Да го гледаме. Идвай. То сега, ако ми лепна от играта, направо не знам какво ще го направя. Добре. 5-та врата. 6-та. Този да не лепна наистина от играта. Добре. Тук е, ама... Хора, това много се бавя. Тя не ме чака, исках само да видя дали той е тук. Не ме чакате пък сега. То пък лети във въздуха. Него му е бъгнало. Добре. Там лампите се цъкнаха. Някой, какво имаше? Какво имаше сега? Някой сигурно запалка. То държи шпиртплат, значи май шпиртплат. Кръст.
Хора, винаги когато който играе Дорс, ей така са, ей тука или зад ей тука на вратата, или ей тука много често има кръв, ей тука под лампата. Сложим открадна шкафа, защото не ме... Хора, нарочно откраднах шкафа, защото за малко, защото той, щом не ме чака и нека и по него забавих и сега хора, напишете ми по коментарите, когато свърша играта ми, напишете по коментарите дали те, които не ме чакат, да ги чакам или просто да я открадвам шкафовете така. Добре. Така, батерия. Ако някой има фенер, по-добре така да скриеме. Добре. Какво? Батерия. Добре. Тя пак дрънаха без мен, направо. Хора, бъгнало ми ли? Или това... Мислех си, че... Вече не ми е бъгнало, Хора, не гледайте към тия очи, защото ви хабят живот. Айде, няма да ви чакам. Защо нямам късмет? Винаги когато не искам да ги чакам и те идват. Не насик да умрат. Взимам си картинка. Взимам си и продължавам. За украсите ми. И тя пак ли взеха? Айде. Идете, отключвайте. Аз тук си върва с картинката. Тук, какво има? Тук. Картинката ми изчезна. Добре, благодаря. Хора, някой е имал фенер. Добре, че му скрих батерията. Трябва да скриеме. Открадна на някой шкаф, да не открадвам или... Хора, не му откраднах шкафа, видяхте? Просто се скрих, видяхте, той просто се стоеше. Ето така се стоеше и гледаше. Вярвайте ми. Не му взех шперпот. То да не ме чака. Хора, май това ме чака, другия май не е чакал. При коя е вратаря? Хора, добре, коя врата е? Трябва да им помогнете. 6 е четно число. 25 е нечетно число. Нали уж нечетно число? Това ме чака. Хора, няма да открадваме на този шкаф, той ни чака. Четното число. Добре, нечетно, добре. Хора, това наистина ме чака. Ако ми пратя покана, не знам. Хора, не ми казвайте, че това са... ужас. Хора, поне знам как да минава на СИК. Ще го чакаме. Той щом ни чака. И ние ще го чакаме. Които хора не ви чакат и вие не ги чакате. Ако някой ви чака... Добре, аз стоя тук. Аз е така стоя. Добре, отивай напред, отивай. Добре. Още учили се! Те ми гледат. Хора, сега трябва да ми помогнете. Тук бягам. Сега... ляво! Не, дясно да е. Ляво! Хора, малко ми беше бъгнало. Ако бях умрял, добре, че не бях.
има кръст! Ето го взе. Хора, казах ви! Казах ви, че тук много често има кръст. Добре. Мама късмет, че поне имаме кръст. Дай се криеме. Май не. Добре. То сега той ако му откра... Какво? Умирам! Хора! Да влизам ли, хора? Добре, влизам. Вие казвате, че това умря. Добре, този е с кръст. Добре. Държи си кръста. Така. Само не го използва. Не го използва и да скричи това. Скрича това, де ти изпъсква. Дето пс. И трябва да погледнеш, ама то не ми е излизал. Да. Аз нямам никакви пари. Искам да се купа нещо. От магазина. Сега. Хора, забравих дали ви казах, ама аз съм Станислав, защото забравих дали ви казах, че аз съм Станислав. Добре. А винаги на 50-та... Този пускача! О, не. Защо? Защо ти се смях? Извинявай! Извинявай! Отваряй вратата. Отваряй вратата. Къде си? Това е много смешно, като пускача някой, като го гледаш. Падна. Отваря. Добре. Хора, това беше най-смешното нещо. Сега, книга номер 1. При мен има само една книга. Хора, това май не може да играе фигура, това не е по видео. Добре, казвам ви, не може тук да има само 2 книги, не може. Казах ви. Аз знаете ли колко пъти съм минавал тази Дорс? Град се казва Дорс. Забравих списъка. Чудовището идва. Хора, дайте ми късмет. Един лайк, моля. О. Хора, добре, че не умрях. Хора, се опитам за вас да стигна 100-на врата. Криса. Честно ли те? Но ставам прав. Хора, само ми подсеча, ако не сте играли тази игра и когато стигнете това чудовище, трябва да сте клекнали да намирате книги. То няма очи, само има уши. Ако сте прави и ви чува, вижте. Само сега не мога, защото ще ме изяде. Хора, май умирам. Хора, не искам да умирам, защото ви правя клипа. Хора, той е при мене. Ох. Това взе ли? 8, добре. Това написа кодът. Значи 8. Добре. Това го отвори. Да знаете, винаги бъгва, когато минете. Пускайте. Да, тук магазинче. Тук, ако не знаете, може тук да се прочетете. Тук може да си купите нещо, но аз нямам пари. Добре.
Тук мога да му дам стотинцата. Ако нямате пари, просто е така му давайте по 10 лева. И просто така да снима и вижте кенчето как се пълни. Идваш ли? Идваш ли? Хора, този като видя, че пълня и той почне да пълни. Сега, гол към 100-на врата. О, не знам къде. Бре, чух, че се скри. Чух, че се скри, така че е хубаво. То пък как свити с Венера? Бре, витамини. Хора, тия витамини. Това е шкафа, може да ви скочи паяк. Доста е стряскащ. Хора, този шперт плата, ако не може да намерите ключа и ако не ви се търси да включите вратата без ключ, а тия витамини са за бързина, насик чудовището, когато бягаш и не познаеш посоката, може да изпиеш да не те фане. Ама за бързина само ви казвам. То за какво се скри без да искаме? Който видим, кой има нищо няма. Хора, ей, тук има една тайна врата, ама тя е много тъпа. Само трябва да вървиш, от първа врата до 1000, само това правиш. Само вървиш, това е. Много е тъпа. Аз никога не искам да ходя там, аз там като отидах и направо не знам. Сега трябва тихо, за да... Ако скрич спъсне. О, не, то не ме чака. Добре. Дощето мина. Това ми свети да ми помогне. Този доста е мило, защото вижте как ми свети, за да ми помогне. Има батерия да я вземе. Така. Айде. Или... Да, пак съм не накътна. Това е болницата. Ако вземете един долу ключ с скелета, глава на скелет, тук като отворите и като задържите едно цвете и когато ви се изхъби живота и ви дава живота, ама като умрете не. Направо се умирате, не ви дава живот като умрете. Само като се го изхъбите и ви дава, освен да умрете. Някакви корни за украса. Ето някой е отраскал. И аз се връщам. Добре. Да. Хора, ще покажа, че имам шперт плат и хайде да отключваме, вместо да търсим ключ, да отключваме с шперт плата. Добре, включихме. Този го чакаме. Добре. О, не, хора, този свик е много гаден. Само трябва да знаете посоките. Само това трябва да правите. Ама абсолютно само това. Сега. Скрич! Добре. Като ви изпъсне така и винаги се оглеждайте. Този път отидеш, стоиш тук. Да. Или не. Май аз стои тук. Аз пак да отида. Не, ще стои. Или... Да, ще стои. Тук е много гаден. По-бързо се. И... Само
трябва да знаеш както казах. Сега хора трябва да ми помогнете. Хора, изпивам витамините. Почвам газ. Хора, в момента научвах посоките. И спях. Защото аз бях много бърз като изпих витамините и... Добре. А, той се държи, че кръста. О, аз забравих, че има кръст. Ох. Но че трябва да е... Добре, това го е намерил. Хора, сега... Това е едно много гадно чудовище. Сега ще ви кажа трябва. Вървите напреде, като ви се падне. Вървите само напреде. И като ви излезе това и вървите напреде. После така. Така е, като ви излезе това и трябва да сменяте посоките напред-назад, така. Разбрахте ли ме? Ма това чудовище е наистина много гадно. Ето е вратата! Хора, видяхте ли я? Хора, май ще го мина. А, това го мина, браво. Хора, май ще мина цялата турс. И знаете ли защо ще съм много развълнуван? Защото само вие ще видите, а аз искам вие да видите. Просто много ме радва, като вие гледате. Като вие видите, просто ми е късмет, като вие видите. Аз съм минавал 13 пъти. Къде са, на какъв шкаф се добре? Защо излезе? Хора, той за малко ще да умре. Ма хора, може и да не мина стопната врата, защото на мен ми трябва запалка или фенера. Аз нямам нищо. Хора, това ви излиза, когато се изгубите. Не. 90 врата. 90-та, не! Не е тази, 90-та е. Ти казвам, че е 90-та, значи е 90-та. Така, можете излезете навънка, тук е хотела, може да е тук тераска, така, може тук да се разходите. Хубаво. Така, бе. Вижте колко е хубаво. Тук можете да се скриете. Тук сте най-малки. Добре, айде. Видеото става доста дълго. Няколко... О, не, добре, той има фенер. Тук трябва да внимавам за едни бодли, едни трънове. И ако оцеля един трън, ми изхабява малко живо. Добре, малко светна. Трябва да ставам до шкаф. Това напред, защо не ме чакаш? Аз си мислех, че е назаде, а е напреде. Сега го чакам. Не, щом се ткавица. Ох, хора, за малко. Шкаф? Орто, къде? Я си, бе! Айде, бе! Направо! Ето, заради него трън! Къде е това?
нещо. Дали направо. Ай, той. Хора, стопната врата. Нямам търпение. Хора, и тук трябва нещо, запалка или фенер. Също трябва нещо. Иначе не може така да е минем. Короче, ето ги отворя това с петлата. Е, това да се го отворим. Е, тук трябва да събираме такива. 3, 2, 1, отваряме! О, да. Хайде, фигура, ела. Да, трябва да бягаме. Бягаме от фигура. Бягаме. Ами не трябваше да се скриваш с шкаф. Хора, знаете ли какво стана? Сега съм сам. А знаете ли какво означава това? Че мога да ви обидя, че може да не мина, да не мина цялата Дорс. Хора, как да я мина, като аз нямам нищо, то много тъмно, аз трябва да имам фенер, запалка. Хора, това е много трудно. Сега трябва да натискам сърцато. Сега трябва да говоря. Хора, скреших половината сърца. Хора, чудовището бъгна. Пак там било. Добре. Това ми прати покана. Мога да ме приехме. Казвам дали мога, защото имам 200 приятели. Не 200 да е, имах 200, ама аз махах. Се оказа, че мога. Аз май се заплюш. Къде съм? Аз съм на асансьора. Ама не, ако това чудовище ме сили на едно място, аз няма как да мина. Тъй. Хора, да се уверим, че е заплещило. Хора, чудовището се заклещи. Знаете ли колко е хубаво? е много хубаво, защото сега може да се намери. И късмет поне да ви покажа как е минавал, да видите края, който не е играл Дорс, който не е минавал. Не да видите. То е лесно. И написат чао.
Всякакъв другът. Хора, май знам къде друга да има. Ако правилно съм. Да. Сега още едно. Абе, заклещвам се, ако заклещи така чудовище, много често така се заклещва и както на спокойствие може да се намери. Хора, готов съм! Готов съм и е време за... Сега слагаме ги тук всичките. И също. И запалва се. И сега хора ще фръкне през прозореца. Много смешно. Добре. Сега. 2, 6, 9. Които са със светнати квадратчета, тия трябва да цъкнем. Добре. Добре, едно завършено. 7, 6, 8. Всичко е готово. Добре, второ завършено. Хора, много е бързо. Едно. Добре. Хора. Това зелено е малко трудно. Моля те. Какво? Получих 6. Не накрая! Нищо! Не бягате към вратата, защото чудовището е там. Хората пак се е закли. След ако не се загледали, има учение. Добре. Хора, минах цялата дорога. Благодаря, че гледахте цялото видео до края. За вас се минах. Абсолютно само за вас. Искам да видите как я минавам. И успех до другите години. Да го свърши. Какво? Така се платя. И Espia2. Не пишеше нещо. Ето следва продължение.
Тоест, чао, чао и до утре!